Здравейте хора! Както знаете, ние много не сме се представяли, така че какво ще направим днеска е интервю на двама ни, като ще започнем с малко въпроси за мене, след това и за Стефчо в едно и също видео и нека започваме. Първият въпрос е: в кое училище учиш? Аз уча в частно основно училище с речников чужд език, ЕСПА. Имаш ли братя и сестри? Нямам нито брат, нито сестра. Кой ти е любимият цвят? Моят любим цвят е синьо. На колко години си? Аз съм на 12 години, роден на 25 октомври 2012. Кой е твоят идол, който да те кара да... Моят идол има само един правилен отговор. Майка ми и баща ми. Те винаги ме амбицират всеки ден да продължавам да уча, за да бъда успешен в живота ми. Защото баща ми спуква си газа от работа, да работи, само за да имам това, което искам. А майка ми ходи там, да вземе това, което искам, прави за моите приятели хубаво, всичко най-добро. И това е специално послание за вас, мамо и тата. Кой ти е любимия спорт? Моят любим спорт е футбол и вече го практикувам от 7 години. Тренирал съм в ДИТ, в Виктори и в Фортуна сега. Кое е едно от твоите най-големи постижения? Едно от моите най-големи постижения е второ място по математика на световно. Спечелих второ място, щях да ходя и в Катар, обаче излезна COVID-19, но излезна COVID-19, не можах да отида в Катар да бъда на финала, затова просто спечелих второ място. Каква би била твоята професия, която искаш да... Моята любима професия е... Искам да бъда пилот със сигурност, защото аз много практикувам това. Тренирам вече да бъда пилот толкова много време. Даже съм имал 3 летателни часа с инструктор да се тренирам. Даже много повече също. Много повече съм летял с малки самолети с инструктор. Имам последния ми полет тренировачен. Управлявах сам. Инструктор просто седеше и гледаше. Какво би направил, ако сега ти дам 1 милион лева? Ами, бих дарил 20% за всякакви видове помощи на бедни кученца, деца, които нямат родители. 30% бих инвестирал и 50% бих зарадвал родителите ми. Кой ти е най-добрият приятел? Моят най-добър приятел е зад камерата Стефан Русев. Да. Така, кой е твоят любим футболист? Моят любим футболист е Пау Дибала, 21 номер. Той просто, сигурно вече 5-6 години съм му фен. Кое е твоето хоби? Моето хоби, обичам да излизам навън с приятели, защото аз уча много натоварени в частните училища, ако вие може да знаете. От 8 до 5 нямаме голями междучасия и наистина бих казал, че е много мъчително. След това от 7 съм на тренировки всеки ден, или по тенисна маса, или по футбол. Затова доста мъчително бих казал. Затова може би да излизам, нямам много хобита, но да излизам навън с приятели, с Стефчо, да карам колело с Стефчо, да хода на плейн спотинг, това е там, снимаш самолети, може да не го знаете. И всякакви такива, смисъл да ходим някъде с приятели. Като цяло нямам много хобита, както разбрахте. И да. Аз имам сега въпросите за Стефчо. Как се казваш? Аз се казвам Стефан. Да. Къде учиш? В 12-то село Цар Иван Сен II. На колко години си? На 12, роден съм на 17 декември 2012 година. Кой ти е любимия спорт? Любимият ми спорт е плуване. Коя е любимата храна? Любимата ми храна, между другото, е между две храни, се чудя между пастата на тати и рамена. Може би бих избрал рамена. Той просто ми е фаворит. По-рано ни каза, че любимите спорт е плуване. Къде тренираш, ако го практикуваш? В Тибрис. В този отбор. Имаш ли брат или сестра? Да, имам един брат и една сестра. Каква професия искаш да бъдеш, като пораснеш? Каква професия? Може би бих искал да стана... Може би бих искал да работя в някой резерват за животни. Много обичам животните. Кой е твоя идол? Моят идол има само един правилен отговор и това са майка ми и баща ми, защото те всеки ден ми показват, че с работа и усилия всичко се получава. Кой е любимият цвят? Любимият ми цвят е тъмно лилаво, металическо лилаво.
по-скоро. Имаш ли си любим пловец? Любим пловец? Да, може би Майкъл Фелпс. Той е един от най-добрите и може би да, той ми е любим. Ако ти дам 1 милион сега, какво би ги направил? Може би бих отделил известно количество от тях, да кажем 20-30% за резерват за животни. Нещо такова. За животни бих дал, за храна. От част от тях бих направил нещо като бизнес и с останалите неща бих купил къща на майка ми и на баща ми, като се пенсионират, да могат да отидат там и да си прекарат супер. Добре, а кой ти е най-добрият приятел? Най-добрият ми приятел е зад камерата, както той каза по-рано, Иванчо Кръстев. Какво е твоето хоби в свободното ти време? Може би в свободното ми време много обичам да излизам, но в интерес на истината много също обичам да катеря, но не ходим чак толкова често на катерене, защото тати е много зает с работа и не ни стига времето да ходим на катерене. Сега ще направим едно много кратко интервю на нас двамата и за канала. След 2 секунди ще се срещнем. Да е камера мене. Така, сега ще кажем какъв е мотива на създаването на канала, значението на името. Да, защо решихме да започнем този канал и откъде идва нашето име. Всъщност, канала ни искахме да го създадем не за друго, но всеки път гледаме Анди Студио, Светът на ванката, всякакви такива. Не ние, но сме гледали преди време, да, сега гледаме такива. И знаем колко всъщност чакате да излезне видеото. И затова нашата цел е да се присъединим към всички известни, да бъдем живи и здрави, нали? Честно казано, аз като съм бил малък, много бих искал да стана някой ден, ако ми разреши времето и YouTube, вие, ако се абонирате, някой ден да станем като Анди Студио и Светът на ванката. Също така, между другото, много малко хора се амбицират да правят YouTube канали, да събират пари, да си намират режисьори и всякакви такива. Ние просто се наехме. Искаме да влезнем в светът на инфлуенсърите, да видим какво е, защото сега снимаме с поставка, събирали сме пари, имаме камерамен, приложение. Би ли не казал какво е всъщност същността на името ни? Името ни ГМ идва в интерес на истината от Гео Милев, тъй като повечето от видеята ни ще бъдат в този квартал, Гео Милев. Иван Русев, може да ни кажеш ти откъде идва. Аз казвам Иван Кръстев, а той се казва Стефан Русев. И искахме да направим нещо, което да ни включва и двамата, но и измислихме Иван Русев. Това от нашето интервю за канала, защото нямаме много история. Затова това беше от нашето интервю и чао! Чакаме камера мен да дойде. Така, искаме да направим всъщност една изненада за един човек, който много ни подкрепя. Да. Той канала ще го тагнем, ще се опитаме да сложим снимка тук на екрана ви. Защото ние не сме много добри оператори. Ще сложим снимка на екрана, ако успеем, но ако не успеем, просто ще го тагнем долу и моля ви отидете да го последвате, защото той показа много подкрепа към нас. Да, много благодарности. Много благодарности от сериалите. Да, много ти благодарим, ако ни гледаш видеото. Много благодаря. Той със сигурност ще ни гледа. Много ти благодаря за подкрепата. Нужна ни е. Ние сме неизвестен канал, така че много ти благодаря и моля ви, по-добре не ни последвайте нас, но последвайте него. Отидете, последвайте го човека, защото той е за пример. Да, той не е чак толкова голям и се старае много, което си личи. И съответно, ако ходите да видите колко сабскрайбъра има, ще видите, че той със сигурност е доста по-постоянен и доста повече клипчета има от нас. Благодарим много и отидете и го последвайте и нас. Чао!